Здравейте! Днес ще говорим за това, как технологиите ни помагат за успешното лечение на коренови канали. За успеха на кореновото лечение от голямо значение е точното определяне на дължината на кореновия канал. За да предпазим пациента от вредното действие на иригационните разтвори и да предотвратим попадането на бактерии в работното ни поле, използваме кофердан. Премахваме увредената зъбна тъкан, за да осигурим достъп до каналите на зъба. След това, с помощта на ендодонтски инструменти, се опитваме да достигнем до края на канала. За да сме сигурни, че сме стигнали до края и ще успеем да дезинфекцираме целият канал, използваме Apex локатор. С негова помощ ние много точно можем да определим дължината на канала и да гарантираме качеството на нашето лечение. Как се осъществява то? Единият край се поставя на устната на пациента с помощта на клипса, а другият край се закача на ендодонтският инструмент. Движейки инструмента в канала, апарата ни показва къде се намираме и ни сигнализира визуално и звуково, когато достигнем до края на канала, така нареченият Apex. След това ние фиксираме тази дължина и разширяваме канала така, че да може иригационните разтвори да достигнат до края на канала и да премахнат всички намиращи се там бактерии. Лечението завършва с запълване на кореновите канали, което се потвърждава с контролна рентгенография. Зъбът се завършва с пломба или с коронка. За съвременното зъболечение от голямо значение е както квалификацията на самия зъболекар, така и използването на съвременните технологии.